Здравейте, мили хора! Надявам се да сте добре. Аз също се чувствам много добре. Реших да направя едно много бързо и спонтанно видео, точно преди да замина на фитнес и след това ще карам още една смяна на работа. Така че, чакайте да ви покажа какво правя всъщност. Тук си разбивам прахчето за фитнес. Онзи приоркаут, който ви бях споменал, че пия за повече енергия, т.е. кофеин, общо взето. И този уикенд ще има да върша малко работа в кухнята. Сега после ще оправя остатъка от прахчетата. Искам да ви покажа в какво състояние е нашият хладилник. Но моля ви, подгответе се за лек шок, защото тук между другото имам тази доматена яхния с прешко месце, която ви бях казал в онова видео, че се правя, когато спазвам диетата. Но вижте за какво става въпрос. Не мога да повярвам. Ако мога дори да включа светлината, ето. Тук оставете, нали, че е малко мръсно, но цялата тая скреж и сняг, аз не мога да си прокарам пръста до края. Сигурно има толкова разстояние. И това нещо се е натрупвало с течение на седмиците, през които си бях в България. О, вижте, домашен чай. И разбира се, подправки от градината. Мащерка, розмарин, дафиново лище. Има и някои други отдолу, сега не ми се занимава да ви показвам. Но това е главната цел. Ето оттам се оттича по принцип водата. Ето от този отвор. Но сега той е напълно замръзнал. И тук се събира абсолютно всичко останало. Слава Богу, отдолу не се натрупва вода. Но, с други думи, чакайте да изключа светлината. С други думи, това ще правя събота. Ще размразявам хладилника като цяло и ще го почистя. Ще изваля шкафчетата от фризера, ще почистя тях. Рафтовете ще бъдат излизани до най-голямата прашинка. Така че оставете в коментарите съвети как вие размразявате вашите хладилници или фризери или каквото да е друго там, защото аз до сега не съм го правил, ще ми е за първи път. И се чудя все още дали да направя някакъв лайвстрим през уикенда, но очаквайте повече подробности, може би утре, но както и да е, при всички положения, скоро ще започнем отново с реакциите и чакайте тук да ви покажа и съквартирантът какъв вестник взе преди няколко дни, ако може да го видите. Много ми харесва тази снимка, този портрет. Ето. Целият вестник, предполагам, ще е за това, или поне много голяма част. Все още не съм го прочел, между другото. Това е преди няколко, точно денят след на това, когато тя почина. И тук новата министър-председателка, този House Speaker, не знам на български как се нарича, в парламента човека, който обикновено води заседанията, това беше този човек. И още много други такива неща, вижте, Барак Обама и Доналд Тръмп на среща с бившата кралица вече, чак ми е странно да го казвам. Но както и да е, няма да ви занимавам с тези неща. Така че много ви благодаря, че се присъединихте с мен. Току-що щях и между другото да се закача едно от магнитчетата, които си бях взял от Камчия, когато си бях в отпуска в България. Така че очаквайте и клипчета от България, и всякакви други клипчета съвсем скоро. Много ви благодаря, че се присъединихте с мен. Ще се видим много скоро и аз отивам да тренирам.